Граматика за брокери. Сред брокерите има качествени, дори възхитителни професионалисти. Нека не се заблуждаваме обаче. Масово хората, които попадат в бизнеса с имоти, не блестят с върховни академични постижения. Образователните дефицити лъсват най-вече в неграмотно написаните обяви. За да не изтъквам конкретни обяви на конкретни колеги, а и за да е по-стегнато, ще представя и разнища един компилиран текст от мен, който, не се съмнявайте, е вдъхновен от реални публикации. Това са възгледи за брокерското творчество. Ето го и краткият текст. Започваме ударно с най-сладкото за брокерите – комисионата. Защо се изписва комисион или комисионна с две н, не мога да кажа. Правилното е женски род, съществително име с едно н, комисионна. Между 4 и стаен, разбира се, има едно дефисче, тиренце, преди запетая се няма интервал, но след